И здравейте на всички, аз съм Форескинг и днес снимам клип на някакъв мап, който не мога му такова преведа името, но ще линка, за да си изтеглите мапа, ще е в описанието. И тук сме на една планета, където трябва да оцеляваме и да ходим на другите планети. Чакай, не ми зареди от чънковете още и трябва да ми зареди, там ще бъде и луната, че не ми зареждат скапани чънкове. Ето я луната. Ето е луната. И сега трябва да оцеляваме. Аз съм почнал малко по-напред, защото доста зомбите има от началото. И до скелети, затова трябва да си направите легло. И сега почваме, ще вървим на друга планета, защото така ми доскоча. И ето ми го леглото. Как? Странното е, че една нощ има само на тая планета, когато спах на леглото там и само една нощ и от тогава не се е стъмняло вече. Колкото и да играеш, не се стъмня, някакъв бъг сигурно или просто е от мапа. Още един път повтарям, ще обавим мапа да си го изтеглите в описанието на клипа и почваме да играем. Другия път сега ще отидем до... Така да отидем. Ще отидем до там. Пишете, ако искате на някоя друга планета в коментарите на която планета искате да отидем. И следващия път можем да играем и с The Shadow. Тук тръстиката порасна. И пишете в коментарите, ако сте играли мапа, какво е това яйце. Сега ще ви покажа, че не мога да... Не знам какво прави. Аз го нямам. Ето го. Ето. Не знам какво прави това яйце. Нито мога да го спалнат, нито нищо. И просто пишете, ако сте играли мапа, какво значи. И почвам да отивам на лапа. Мисля, че няма да ми стигне това със сигурност. Но ще направя две да ни падна. Мамка. Оп. И тръгвам. Аре бе, тук нещо бъгва, защото толкова бавно се строи. Мамка му. Ала яко ще се занимавам, кой ще падне. Сега ако падна съм пълен ретард. И... много бързо ми свършиха блокчетата, мали. Моля ти се, Господи, да не пана. Знам, че там, тук някъде има някаква тайна стаечка, гледах клиповете. Някаква стаечка там, някаква тайна под земята има и аз трябва да я отворя и да я намеря, защото следващия клип ще е това. Защото видях, че има някакви яки предмети, легла, чест с предмети и ще видим. А сега пътуваме, мисля, че до слънцето. Сега ще видим. Още малко. Трябва да взема блоковите. Само да не падна. Вижте на едно блокче от Smart Tower. Тан-тан-тарадатан. Тей. Ето, нощ. Най-накрая. Лягам да спа, защото ще излезат много мобове. Давай! Let's go! И доброто. Продължавам. 58 каблстон. Добре стигат ни. Сега отиваме. Да не падна. Ето е тайната стаечка там.
О, аз отивам до нея. Ето е къде. Или е просто мина. Ох, ще ме е страх тук. Връщам се. Отстъпление. Крипъри! What the fuck? Добре, едно. Отивам да си продължавам пътя. Защото ме е страх да не падна от тук. Защото един път съм падал и ме е страх. Втори да ни падна. Върва. Не знам ако я виждате, ето я там. Ето я там. Точно. И ето какво има от тук. Някакво слънце или какво е това. Или тя го знам какво е. Вот свършиха ми блокчетата, аз се чудя, що спрях. И имал някакъв чест. И сега ще видим какво има в този чест. И ще се върнем след рекламните бази към... О, фак. Но съм идиот. О, what the fuck, бах, яките неща. Това е много яко. Чай да го снимам. Кев баци. Бах ти, yes! Дай първо да съм 100. Ба, 7 диамата, бах. Бах яките неща, бах ти яките. 59 айрон, една ночка, майко, седло, ночка и 13 яйца. Спонж, това е 31 гол ще ми трябват. Тини ще ми трябват. Къде да ги сложа? Къде? Всичко тук е яко. Това. Фак. Куда махна? Тук има само яки неща, бе, хора. Вода махна. Мамка му. Ето бе. Това ще махна, не ми трябва. Батър, не ми трябва. Не, ако са обезводнени, само без въздух ми трябва. Късмери шар, какво е това, не го знам. Махам яйцата, защото те не ми трябва за нищо. Rabbit food и това е добре. Сега да се връщаме. Тинк. Всичко е много яко от честа. Само да не се убия, моля тела Господи. Също и във фурната имам айрон. Добре, точно един стак. Вау, все едно е нагласено. Чекайте. Бах, станах много силен. С тия неща тук. Ставам се стои тук, айрона тук. И ще се върне кога са на гласа пълен с прони. Трябва да скрия този чест някъде. Ако мобовете могат да го прибарат, затова ще го скрия. Пълен с всяки работи. Трябва да го скрия и да отида после на другия епизод, ще отидем през тайната стаечка и при луната. Добре, да се напомпам. Вече са късно. Добре, ще се върнем когато се напомпаме. Вече става страшно, трябва да се прибирам и да се напомпам на сутринта. Сам да не ме напана зомбитата, да му бълият, да загуба всичко. Така. Фак, нещо бъгна. Ето. Чувам зомбита, вече трябва да спа. Давам. Сънува. Готово, събудих се. Дали някой ми го граби от това? Зомбита. Добре. Съзен се. Всичко е тук. Ножица да окусим тръвичка. И това беше всичко. Надявам се да ви хареса този епизод. Ще има и други ще има поредица на това. И надявам се да ви хареса. От следващия епизод ще разберем какво има на другата планета. И аз бях Forest King. От мен ще ви кажа чао.